изпълняването на знанието, което говорите, и медитацията, ако не религиозна практика. Не на последно място, йога има претенцията да замени молитвата с медитация, а вярата в вечния живот и спасението на душата с вяра в прераждане, нещо, на което дори не смятам да се спирам тук в своето отсъствие. В заключение, днес йога се приема повече като философия, жизнено кредо, начин за себереализация или себеутвърждаване. Образът на съвременния йоги, наложен в обществото, е на човек, който постига житейско и духовно равновесие. Единствено и само чрез физически упражнения, но забележете, и чрез практики на духа. Инструкторите по йога твърдят, че чрез упражненията практикуващите освобождават своя потенциал и зареждат тялото, ума и духа си, ставайки по-духовни и самоуверени. Те рекламират заниманията като разговарящи нервната система, при което органите релаксират, а от това тялото и нервите идват до състояние на покой и зареждане. Истината обаче е съвсем различна. Методите на йога са откровено религиозни. Те ослабват вниманието, разума и волята. Йога е неусетно и безобидно отваря вратата на демоните. Вратите в човешката душа, отваря на демоните вратите в човешката душа, а самият човек удържостява и го настроява срещу Бога. Така човекът отменя Бога с нов идол, своя буро, а в последствие със себе си. В Новия Завет, в книгата Откровение, св. Йоан Богослов казва и говори за бездната, за беззаконието като бездна. Така, както за благочестието се казва, че няма край и човекът е в постоянен процес на усъвършенстване. По същия начин и мракът и неговите учения имат неизследима дълбочина и със право са наречени бездна. Йога говори за някакви здравословни резултати, но прикрива своята дълбока антихристова същност за тях. Говори за Бог, но този Бог не е Христос или християнската света Троица. Йога не е дори теистична по своята същност. Тя е преди всичко антихристиянство. И тъй, йога не е просто философско ръководство за добър живот. Нито е спорт или физическа и психическа гимнастика за здраве. Йога е подобна на зараза, проникваща в здравия разум на християнина. Тя е подмяна начина на мислене и то в посока категорично диаметрално противоположно зададена от Исус. Йога е религия, която не може да бъде съвместна с християнството. Ето защо за православните християни, а и за душата на всеки един, не просто е неприемливо, но и опасно да се занимават с нея. Йога е път, водещ към мрака. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Напротив, изобличавайки. Това ни съветва Свещеното писание. Искрено се надявам тази книга да стане повод за размишление. Познаваме ли